Здравейте на всички! Вентилаторът трябва да е към мен. Това съм аз, Габриела. Днес ви представя новите си придобивки. Така, доста хора искаха този видеоклип. Не знам защо. Но ще кажете, бе ти имаше скоро нови придобивки, защо пак правиш нови придобивки? Ами тъй като от големите жеги и от големия стрес към училището, към заведението и такива неща. Просто не ядох толкова много и отслабнах с 2-3 кг. И просто доста дрехите ми станаха големи и трябваше ходим в майка ми да си купувам нови дрехи от Александър и доста хора поискаха такъв видеоклип. Така че нека да започваме. Така, първо няма да ви покажа дрехите, ще ви покажа 3 неща, които не са дрехи, а са нещо друго. Първото нещо е една пинсетка. Да, доста често аз използвам пинцетка. Не за моите вежди, защото както виждате, моите вежди, аз нямам толкова много вежди, но пък имам. Използвам ги за правене на някои неща, направи си сам. И скоро може да направи си сам. Тъй като ми трябваше нова пинцетка. Ето, така изглежда моята. Имам една нова ногтевазачка. Тъй като другата ми вече беше стара и реших да си взема една. Така, помням си, че пинцетката и това бяха около 2 евро общо. Това ще значи, че едната е струвала 1 евро. Да. И ми дадоха една мостричка от един магазин, там където взех това, защото беше в за гримове, там влезнах и си ги взех. Ми дадох една мостричка на това на гръцки, но майка ми го прочети. Това трябва да е или дневен крем с фактор то е на марката Elements, или трябва да е сутрешен крем, или трябва да е вечерен крем, но аз мятам, че е повече вечерен крем, но ще разгледам в Google и ще ви кажа и когато го пробвам и ще ви кажа мнението си за него. И така, нека да преминем към дрехите. Така, не че дрехите са много, но ще да ви ги покажа. Първото нещо, което имам, това е това. Ще кажете е доста голямо, но ми беше подарък. Това вече аз съм се го взимала. Доста е хубаво сукманче, много ми харесва. Големичко ми е, но когато порасна наистина колкото него ще го нося. То е така нагоре. Харесва ми, че тук е повече с копченца. И то е на марката Denim for Girls. Ето, не знам кой номер е всъщност. Не пише. Ето. То е за момичета на 11-12 години. И е на Zara Kids. Да, това е на Zara. Ето етикета. На Zara е просто този сукман или от тази серия се казва Denim for Girls. Иначе то е на Zara Kids. Ето. И е за 11-12 годишни момичета и е 152 номер. Пък аз съм към 140 номер. За това, че когато вече започна, когато ще напълнеям, ще го нося с радост. Така, следващото нещо е една блузка. Тоест не е блузка, това ми стои като на мен поне. Извинете, просто минават различни коли. Ето така изглежда. Сега сигурно за вентилатора. Не изглежда така. Тя е на целувки. И тук много ми харесва, че има такъв орнамент с ципче. И може да се затваря. Ето така изглежда като се затваря. Искам да кажа, че тя отпред е черна, а отзад е тъмно синя. Тя е на целувки, много ми харесва. Тоест тя е на 2 целувки, които си говорят.
И да, много ми харесва. Тя е на Мис Фри. Ето го етикета. Не знам кой номер е, затова не мога да ви го кажа. Тя ми е като туничка и много ми харесва, дори да ми е като туничка. Ми е доста удобна, прохладна и е идеална за лятото и есента. И да, ще си я нося с радост. Така, следващото нещо е ето това, което пак ми е туника. Доста обичам туниките, защото повечето неща, които нося са къси дънки и клинове. И затова имам повече туники, блузи и ризи. И ето така изглежда от туниката. Тя е светло жълто с една, тук, както виждате, с една кошничка, много сладка кошничка, която е сбудирана, много ми харесва. Елементите под тази кошничка са много хубави и много ми харесва. Тя е за 12-13 години, тя също ми е голяма, но както казах, аз я нося като туника и е 152 номер. Пък това беше, сега ще ви кажа кой номер. Къде? Пък това също е 152 номер. Той също ми е голямо. Тя ми е като туника. Доста ми е дългичка. Някъде до... дългичка си ми е, голямичка си ми е. Но пък ще се носи също и когато стана може би на 12-13, ако ми става все още. И да, и нея ще си носи с голяма радост. Извинете, просто днес не мога много да говоря. Нещо, което ми е доста голямо, много ще да се взема, което много ми допадна и веднага искам да си го купя. Той всъщност ми стои добре, но ми е малко голямо, широко в кръста. Както ви казах, отслабнах с 2-3 кг за лежерите и да, ето така изглежда. Ще кажете, той е доста дълго за мен. Не е доста дълго, защото тук на кръста е с ластиче и когато се сложи, той се дига нагоре и това пада върху него и не се личи. И той тук също е с ластик и на краката е с ластик. И има две много сладки джобчета. Също така принта, този принт много ми хареса. Вижте колко е хубав. Нещо като цветенца с ето това. Сега ще ви кажа марката, но точно не знам марката. Той всъщност не знам къде е марката. Май няма марка това. Или поне аз не видях. Сигурно пишеше на етикета, но аз вече всички ги избрах. Затова махнах етикетите и ги изпрах. Защото аз винаги като се взема нещо го пера, защото не се знае кой човек е слагал там. И останаха и както са казали хората, най-хубавото е за накрая. Първо ще ви покажа тези много яки дънки, които са 3/4 дънки. Много ми харесват. На паяк са. Ето тук паяк. Ето тук паяк. Искам да кажа, че аз имам такова яки с паяк отзаде. И обаче не видях, че са дефектни, като ги купувахме и има дупка. Ето тук има дупка. И сега като започна да... И сега като ги извадих и като ги гъвах за таковата, видях, че са дефектни и да. Те са на Fashion Wear Collection. Да. Те са за 10 годишно лапе. Да. Не, че аз съм най-голямата, но ето вижте, за 10 години са за те, които на 10 години са. Да. Казах, че съм пълна. Това много ми хареса, аз много обичам и такива неща на дънките си. И ето тази пепелътка много ме изкефи, вижте колко е хубава. И отзад е много хубава и само дефекта не ми харесва.
сега такова. Иначе много са хубави, много добре ми стоят и там. И така, следващото нещо е един потник, който е много хубав, много. Не знам дали съм го, носила съм го в един клип, спомням си, да. Сигурно ще кажете, той не ти е нов, но ми е нов, просто този клип ще го кача по-късно, защото този клип мисля да ми е резервният клип, защото като ходя в България, защото като отида в България и просто ще правим ремонт и няма как толкова много да правя видеоклипове и да, това ще ми е сигурно резервния клип. За това, че го кача толкова късно, моля ви не се сърдете. Ето така изглежда този потник. Той е на Джак Даниел. Не познавате Джак Даниел? Тоест не знаете кой е Джак Даниел? Не ви познавам. Добре, Джак Даниел е много яко име на уиски. Да, Джак Даниел. Ето така изглежда потника. Той много ми харесва, защото е доста еластичен и така на таковата силна изглежда доста малък, но пък и силно на камерата изглежда червен, но е много ярко розова. Аз много исках ярки неща и мисля, че не си взех толкова ярки неща, но ето това цепи вече. Той да, както казах, на Джак Даниел. И много ми хареса, че отзаде беше ето така по този начин. Много ми харесват ето такива потници. Да, аз много харесвам потници, с които отзаде гърбът имам някакъв различен, а не най-обикновения. Много ми харесва, просто обожавам го. И последното нещо, което ми е ново, ето това. Да. Всъщност не знам каква ми беше марката на това. Сигурно е била на етикета, не знам, трябваше да запазя етикетите, но забравих просто, извинете. Искам да кажа, че този потник го имаше в различни цветове. Имаше го в червен, да, в червен, ето такъв. Такъв, това е ярко-розово, червен, син и черен. Имаше. Аз избрах този, защото беше най-яркия. И ето това, което много ми харесва, това е нещо като жилетчица. Мисля, че Деница Христова има такова подобно, което майка е ушила. Да, следи канала на Деница. Ето може да забележите, че съм отслабнала. Да, ето така изглежда. Доста е дългичко. И ето това е по-дълго тук. И аз обикновено го възмам ето така. Или после го пускам. Да. Имам една снимка в Инстаграм с това. Даже може би две. Защото се снимах. И да, много ми харесва. Много е хубаво според мен. Обожавам го. И да, той е за по-студените дни, защото наистина материята му е доста хубава. И много ми харесва материята. Да, това е по-за зимата, но няма нищо. Така, ето тук е етикетчето му. Всъщност не пише нищо. Пише, той е XX. Пише, че е XX. Малко съм го отрезала, но както и да е. Вижте. XX. Не знам какво е това, но не знам. Той ми е доста големичко, но аз нарочно исках така по-големичко нещо. Да. И да, наистина това бяха нещата. Всъщност има още, но това са списания, няма какво да ви ги показвам, за това, че да. Ако ви харесва този видеоклип, харесайте и може да натиснете това долу нещо абониране. И да, това беше от мен. Чао!